Елео! О, канала, манана, кофа. Далеко е. Да, при него ще покупам. При Кой? Да. Който няма още нещо. Това е по-хубаво. Как не решим А от е брутално. още ще. И след 10 минути, там пускаш на пауза и след 10 минути даваш порея. И кърмеш ву. Бах, музиката е кое? Дале. Кодна е музиката, как ти го знаеш? Гледай, хората взимат. Страшно. Ало, виж как ти да лонч. Край, свърши. Идва насам, че как ще сипи. Не е насам, не избягвай. Чего си? Точно тук идва. Гарант? Да. Подходна опция. Под него е супер красиво. Оле, гледай какви зайци, бе. А какво не взех фотоапарата да снимам? Майка. Фотоапарат има вкъщи. Аз няма го фана. Той влезе вътре. Той лут ли този, как ще влезе? Да. Ей, бах, как ще се... Аре, добре, пауза.